се е движил 32 години по родопската теснолинейка и в момента е в Русе за пълна модернизация. Този локомотив е произведен в Румъния специално за българската родопска теснолинейка и също дунавската теснолинейка, която била от Червен бряг до Оряхово и която от 20 години вече я нямаме, защото е преценено, че тя е нецелесообразна. За щастие все още е запазена теснолинейката от септември до Добринище. Локомотива не е чак толкова стар по съвременните стандарти на БДЖ. Той е произведен 1988 година през миналия век, което е сравнително нов локомотив, но предвид усилената експлоатация и малкия брой такива локомотиви, той е морално устарял. От 1988 година до 2020 той не е спирал, той е работил. В момента има остър недостиг на резервни части за такива локомотиви. Завода в Румъния го няма от 30 години. Оригиналният завод-производител в Букурещ го няма. Няма резервни части и не е възможна бъдещата поддръжка изобщо на този локомотив и на другите като него. Те имат още други такива локомотиви там в локомотивно депо Септември и именно заради това БДЖ се обърнаха към нас с молба да модернизираме изцяло два локомотива, които са нещо като тестова серия и след това ще преценим дали е целесъобразно и към останалите да го приложим. На този локомотив ще му сменим най-важното – дизеловия двигател. Това е стария дизелов двигател, който ще бъде нов, американски, с последно поколение, който е модел от миналата година с най-стриктни екологични норми, с наличие на резервни части и така нататък. Новият двигател е последно поколение, Stage 5 се казва екологичната му норма и на практика от неговата изпускателна система излиза почти само пара, т.е. той почти няма твърди частици, вредни емисии. Това е най-чистият дизелов двигател. Ще сменим изцяло нови кабини, изцяло нови пултове за управление, които са съобразени с съвременните изисквания за ергономия и комфорт на машинистите. Ще климатизираме кабините, ще ги стоплим, нови въздушни компресори ще има. Тоест повечето му агрегати ще бъдат чисто нови и това, както го виждате в този вид, няма да бъде така. Ще изградим нови кабини и ново тяло на локомотива. На практика от стария локомотив ние ще използваме само така наречената му ходова част, защото тя е точно съобразена с изискванията на теснолинейката и старата хидропредавателна кутия. Това са единствените компоненти, които ще запазим. А ремонта на първия локомотив ще продължи 1 година, като общо договорът ни е за модернизация на 2 локомотива. Изключително е важно, не само чисто логистичната причина, че има села, чието единствен начин за връзка с външния свят е тази железница, но също така тя е голяма туристическа атракция. Това е една от най-красивите железопътни линии в света като цяло, с всичките завои, с реките, покрай които минава. По-живописна железница аз съм виждал само в Швейцария.